искам да съобщя нещо. Някой сега се казва. Благодаря за това, за 6 абоната. За някаква може да са или малко, за да не дадат да се казват. И да. Напишете долу в коментарите на какъв чалендж да снимам. Какъв чалендж направя? Аз да снимам. Какъв чалендж направя? И да. Следващото не вълнявайте се, лайкайте и да. До скоро! Ще да правя някакво направя каза, аз така съм мисля, че аз ще покажа на нещо, чайте малко, че да старе. Аре! Те ще направя. Искам сега за малко да влезна. Пуснеш ли прапора? Напишете ли ще го направя на клипа телефон и всичко. Ще го правя. Не знам какво ще го правя. Честно, не знам какво ще го правя. Направих много хора. Изказвам. Да. Знам се пак какво ще правя. Ще върна. И да, хора, се какво ще правя. Само дето трябва да се направят нещата. Да. И да, ще ви покажа как си свалите зомби паник. И който си свали, може да играе с мен. Това ще го правя. Тук. Ето ще го правя. Трябва за тази работа да имате си социални усмислите, че може да играем заедно. Правя. Чете за нещо. Търся да не спомня да спреш. Да. Games. Store. И пишете. Точно да значи. Пишете зомби паник.
взимат и маса си човек да слушаш успешните са и ей така зомби, паник да разследва това. И да, нали, това така ще ви видим това. Дадете надолу и пишете, и търсите да пишете ви. И инстална, натискате го. И да, като инсталира, просто трябва да изчекате и да. И да. Трябва просто да изчакате. Трябва просто да изчакате хора, трябва да изчакате да се свали и просто ще си правим. Да. Ама задължително, че трябва да имате това, задължително. Фъбър. Се много спра. Перфектно! Перфектно! Нали видяхте? Това трябва да имате и това трябва да имате. Трябва да имате Steam и като се инсталира, ще ми покаже тази. И надявам се да бъде харесал. Абонирайте се, не знам. И платите. Точно. Лайкайте, абонирайте се. Напишете коментар, ако мислите за мен. И който се инсталира играта, който му да игра. Ще правя някакви сервери мои и може да видим. И да, няма да се хареса, абонирайте се, и да, до скоро.